Народен театър Иван Вазов представя Препрочитаме Вазов. Чорбаджи Марко имаше свой практически възглед за възпитанието. Човек много образован от прежното време. Той със своя естествен здрав смисъл разбираше добре човешката природа и знаеше, че онова, което се запрещава, по-силно се желае. По тая причина, за да ги заварди от наклонност към кражба, той поверяваше на децата си ключа от ковчега с парите. Гочо, иди отвори севлевия съндък и ми донеси кесията с минцовете. Друг път поръчаше на други го. На татовата, иди ми отчети от панерчето с жълтиците 20 трубета, та да ми ги дадеш като се върна. И излизаше. Въпреки обичая на повечето бащи по това време, додето обядва да държат прави децата си, уж да ги научат на почит към старите, Марко винаги туряше своите на софрата. Също и кога имаше гости, той викаше синовете си да присъствуват. Нека да добият господарски нрави, обясняваше той. А не да се дивят и гушат пред хората, като Анко Разпопчето. Анко Разпопчето се спряпаше от срам, колче ми срещнаше човек в панталони от черно сукно. Като беше постоянно слисан с търговските си работи, Марко само на трапезата виждаше народа си вкуп. И тогава допълняше възпитанието му по доста своеобразен начин. Димитре, не се пресягай пред баба си на софрата. Не бъди такъв фармасонин. Илия, не дръж ножа като касапин. Не коли, ами режи човешки хляба. Гочо, що си се разкопчал като ахивски читак? Па фърляй феса, кога сядаш на софра. Косата ти пак е порасла като на тутраканец. Иди при Ганка да ти остриже казашки. Авраме, ти ставаш от софра без да се прекръстиш протестантино. Дълбоко набожен и благочестив, Марко полагаше голяма грижа да вдъхна в синовете си религиозно чувство. Вечер, доде изчетеше по вечерката си пред иконостаса, големите бяха длъжни да присъствуват на молитвата. Дойдеше ли неделя и празник, всички трябваше да идат на черква. Това беше закон неотменим. Нарушението му донасяше буря на къщата. Сто и 70 години от рождението на Иван Вазов.